Специалната кухня изисква специален плот. И в нашата кухня на Отенео избрахме да сложим плот ламина, който е интересен с това, че по дебелина и в повърхността е един и същ материал. Има 2 см и 12 мм. Ние избрахме 2 см плот, за да имаме възможност да направим тази красива фаска. Повърхността на плота го прави много естествен и много каменен вид придава на него. В плотовете на ламина могат да бъдат вградени както мивки, така и контакти и да бъдат вградени на едно ниво с плота, повърхностите да са в една линия. Тук сме показали контакт с 2 гнезда на Шоко и едно USB за захранване на всякакви устройства. Когато приключите работа, просто го затваряте. Специално място в нашия магазин сме отделили на луксозния бранд на Отенео, което са високия клас кухни на немската фабрика на Отенео са специални не само заради материалите, които използват в своите модели, като фрезована дървесина, камък, старо злато, бронз. Те са специални и заради интериора на своите шкафове. Тук може да видите как чекмеджетата и контейнерите са с много тънки страници в графитен цвят. Разработили са подложки, които са в същия цвят, каквито са и самите кутии, както и цяла серия от аксесуари в тъмно дърво и инокс. Има много и различни начини да се управлява осветлението. Единоционно управление, което позволява да се управляват няколко различни кръга, да се димира светлината, да се включва и да се изключва. Matrix One е система на Отенео, в която кухните са без дръжки. Те са заместени от един алуминиев профил в горната част на шкафа и в него може да бъде интегрирано осветление, чиято цветна температура да се контролира и да се увеличава или намалява силата на осветлението. Нямаме втори профил, а долните обеми и долните контейнерите се отварят с push-pull механизми, което улеснява и употребата им и запазва чистата линия на кухнята. Интериорът на кухните на Отенео е много специален. Тук може да се видят вътрешни чекмеджета, чието фронтове са с матово сиво стъкло. Страниците отново са тънки и елегантни в графитен цвят. Във всеки един контейнер и чекмедже може да бъде вградено LED осветление. И най-хубавото е, че то не е захранено с специален отделен извод за ток, а е на батерия литиево-ионна, която се захранва и се зарежда, когато се изчерпи. Така че употребата на кухнята не е свързана с направата на специална електроинсталация. Ексклузивен детайл в кухните на Отенео са и механизмите на 30 на 40 см. Техните кошници са изпълнени от метал в графитен цвят с много тънки страници. Функционален е високият им борд, който позволява да не изпадат при движение нещата, които съхраняваме вътре.